Перем по-бързо, отколкото цапате. Чистота без компромис, това е Пеликан. От петна и мръсотия не остава и грам. Във Варна сме стил познат и проверен. Всяка нишка е грижа, всеки плат е спасен. Пране по система не е просто с вода, а процес с идея за перфектна следа. От бельо до килими, вълна, пердета, всичко свежо и чисто, просто описвам сюжета. Гладим свинец без прегъв и стрес. Всяка гънка е враг, всеки ръб е прогрес. Химическо чистене за коприна и лен. Всеки плат оживява, като всеки нов ден. Понатисваме дрехи, дори с дефект. Втори шанс на дрехата при нас става ефект. От дела и матраци с ръст и обем. С най-големите перални сме всичко перем. За нас няма проблем, винаги е решен. Вземаме и връщаме на посочен от вас терен. От чайка до центъра на край и мир. Чистотата пристига с нашия стил. Пералния химическо чистене Пеликан. Телефон за връзка 0893 684 604.